Приятелите? Вечерят един с друг. Ау! Искаше да каже, че вечерят заедно. Добре дошли при нас! Приятели ще сме! Последната спирка за вас тук ще е. Ще сме до вас! И разбираме, и ще ви сготвим вкусно и добре! Ще сте насигурно в нашите кореми! Кой-гой! Ще бъде един изключителен пир! Най-големият от както съм се родил! Вече сме съседи и сладки сте дори! На гости ще сте ни! Добре ще се гостим! Няма нужда от страх! Не, закрила ще ви дадем! И хубаво ще ви скрием във всеки ваш проблем! Добре дошли при нас! Приятели ще сме! Последната спирка за вас тук ще е! Ще сме до вас! И разбираме, и ще ви готвим вкусно и добре! Когато сте готови, затваряте очи! Чудна изненада, приготвили сме ви! Добре ще си похапнем с гости като вас! Чистенето на края оставяте на нас! Добре дошли при нас! Приятели ще сме! Последната спирка за нас тук ще е! Ще сме до вас! И разбираме! И ще ви сготвим вкусно и добре! Ще ви сготвим добре! И ще ви сготвим вкусно и добре!